пътеки. Някой в тях се движи без думи. Той не парадира. И даже няма да го видим. Той няма да остави Тирия. Ще целуне най-самотния. Ще разплаче безсърдечния. Ще даде вода на жадния. Ще даде пари на бедния. Къща на бездомния. Къща с хляб на гладния. Обич на циничния. Лек и радости на болния. Ще заслужи хляб и злато в безкрайна благодарност. Ще плати за всичко свято сред интриги и коварство. Той ще заслужава много. Няма да поиска нищо. Нищо няма да си вземе. Може хляб и вино, сирене или вода. Една детска усмивка на полянката с роса. После бавно ще си тръгне, без да изговори дума, без назад да се обърне. Той ще е заслужил всичко, от което няма нужда. Искам да кажа, че това, което ще чуем сега, е една от любимите ми песни на Миро Муравски и Коренуване. Специално съм си я поръчал и ми се връзваше с това стихотворение. И също така да ви призова първо да останете всички тук до края, на края на представлението. Второ, който случайно има някакви съвсем абсолютно неотложни ангажименти и се интересува от книгата ми, тя се намира ето там, може да си я вземе. Ако вече си я взел, т.е. ако вече си я платил, също може да си я вземе. И освен това разбрах, не знам дали този въпрос вече се е решил, че някой си е забравил телефона в туалетната му. Не знам дали се бръзва с поетичната вечер. Но просто наистина може да му трябва на човека. Това е от най-поетичната вечер. Извинявай, аз както казва Калин, едно хулиганчерите в мене и само глупости прави. Наистина и другото нещо, което е още по-важно, е, че и книгата на Миро Муравски, неговият роман, който също е много хубав, както и песните му. И те песните му всъщност са дискът е част от този роман. Това е някакво комбинирано изкуство. Всяка глава върви с една песен, която трябва да си служиш, докато я четеш. Тя също е там. Също е на издателската общност, Човешката библиотека. Невероятно съм им благодарен за всичко, което направиха. Изключително професионално, невероятни хора. И Мира от тя, от нея, Калин, който чухте. Те всичките са и творци. Казва се, че всички, които сме се забрали, тук имаме романи. Ето тук и Атанас Славов, големият писател фантаст, който път ми прави предпечата. Страхотни хора. Ръкопляскане за нас. Просто без вас нямаше изобщо да се получи това, а това е нещо, което съм си го представил само в главата ми. Ние успяхме да го реализираме точно както беше тук в сънищата ми. Благодаря ви много, страхотни сте. И сега ви поздравявам с тази моя любима песен на Миро Муравски. И Коренуване. Щастието!
послание, ако остане.